Свети Евангелист Матей. В Светото Евангелие се разказва, че Исус Христос, след като изцерил парализирания, отишъл към Тивериадското море, недалеч от Капернаум. Той се спрял на онова място, където събирали данъци. Като видял там митъря Матей, казал му: «Върви след мене». Длъжността митър или събирач на данъци била в голямо презрение у юдеите, понеже митърят събирал данъци от Божия народ за езическото римско правителство. Митърите, освен това, били твърде користолюбиви хора. Когато Йоан Кръстител проповядвал на човеците покаяние, и митърите заедно с другите идвали при него да питат какво трябва да направят, за да получат Царство Небесно. Предтече им казал: «Не вземайте повече от определеното». Господ знаел душата на митъря Матей, презиран от юдеите. Той го намерил достоен да приеме истинското учение. И действително, Матей с радост чул думите на Спасителя, поканил го у дома си, като поканил и някои свои познати. Господ милостиво беседвал с тях. Гордите фарисеи започнали да осъждат Спасителя и казали на учениците му: «Защо вашият учител яде и пие с грешници?» На това Спасителят казал: «Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Дойдох да повикам към покаяние не праведни, а грешници». От това време Матей бил винаги с Христа в числото на 12-те негови ученици. Наричат го още Левий, но той само от смирение нарича себе си Матей, митър, като че ли да напомня за своето предишно звание. Матей написал своето Евангелие по просбата на апостолите 8 години след възкресението на Спасителя. Той пръв описал събитията от земния живот на Господа. Неговото повествование се отличава с необикновена простота и е понятно за всеки го. То предава подробно възвишеното божествено учение на Христа за блаженствата, за молитвата и прочие. Обикновенно на иконите, изобразяващи свети Матей, изобразяват до него като тайнствен символ на евангелиста, ангелоподобен човек, изразявайки с това крутостта на неговия дух и чистотата на учението. За живота на свети евангелист Матей са запазени малко сведения. Той бил брат на свети апостол Яков Алфеев и, както други апостоли, проповядвал Христовото учение и ходил в много и далечни страни – Мидия, Персия, Партия и Индия. Преданието разказва, че той отишъл при един див народ с лоши нрави и обичаи. Там му се явил Господ, дал му жезъл и му заповядал да го забие в земята, като обещал, че този жезъл ще принесе плодове, а от корена му ще протече чуден извор. И действително, Матей, като събрал всички жители, посадил жезъла, който цъфнал, и пред очите на изумения народ се покрил с чудни плодове. От корена му бликнал бистър извор. Всички се затичали към това дърво, пили вода от чудесно появилия се извор и по внушение на апостола приемали тук светокръщение, след което излизали от водата духовно обновени. Свети евангелист Матей завършил живота си мъченически. Неговите страдания и смърт били ознаменувани с много чудеса. Когато искали да го вземат, за да го подложат на мъчение, лицето му поразило гонителите с чудесна светлина. Те ослепели, но той с молитва им възвърнал зрението. Пламъкът не се докоснал до него при мъченическия му подвиг. И когато накрай той предал Богу духа си, мъчителите с ужас и изумление изповядали Божията сила, изказали почит към светите му мощи и станали ревностни християни.